треба да се отвори. И се разпада изградата таму горе, се разпада да го време. Друго време лажат. 20 години отгоре може да има ке почне од наша страна. Потребно е. Треба соработка со комшиите да имаме. И западни да се поврзат тука. Това е добро што треба да се направи, ама дали ќе го устварат таа желба? Не, ще разтури държавата. Нищо това не е. Ще видим, времето ще покаже, али това е то. Те лажат па. На превара е Аз се. да ти кажа. Се е на превара. Мислите ли от до sad трябваше това да се направи? Пред 10 години трябвало и 20. 20 години трябваше да се направи това. Не, кога е отворен този премина от наша страна. Би трябвало, защо да не? Това е от полза на сите на нас това. Добре дойде за нас, за този край баш това. Не. Ни най-малко. Това е голема лъжа. 30 години лажат. Премино идете, сликате тамо на границата, пропаднала е сграда. Нова. Чисто нова сграда разсипа се. И пате се. Това е само лаже. Тие са неспособни. Това са памперс министри и премиери. До сега бяхме сведоци на много ветувања и отварања и камените мелници. Така да веќе малко имаме скепса за сите тие најави што ги слушаме у јавноста и што ги добиваме од нашите политичари. Ајде да се надаме. 30 години чекаме, па ќе почекаме уште малце, ќе видиме. Макар некои следни генерации може ке начекат. После 20 години, 30, треба да веруваме вече. Оти дойде са на премиерско, до са беше пратеничко, градоначалничко, тук ще сечем, понем да сечеме, ще правиме, нема да правиме. Аз сега, като слушам от вчера не така, припало се сища много убаво, че се отвори границата и моментално верувам. Ако се отвори границата Берово, че стане по-яко и от Делчево, на Берово трябва много тази граница, и гостители ще жугнат, и туризъм ще жугне, и продавни все. Моментално, ако не се отвори границата Берово, е стоп, завършен. Затова се надам и затова верувам. Сега предходно, това беше, още кога пред 30 години трябваше да се отвори. И сега се разкаца, това беше хубаво направено, джамове нема, все е строшено. Мислите ли оти сам може да дойде ред в най-скоро време за 2-3 години, като ще вика да се отвори граничния премин Клепал? Не им веруваме, че нищо. Могуче, али не верувам. Добро. Още много излъжава.